Здравейте хора, днес ще си правим грим. Не искам да гледате това. Това беше от предишни опити. Но сега ще го правим. Иначе първо си слагаме това. Но да, като цяло. Справих видеото, защото това беше на 15 секунди. Забравих да го променя. Малко стои там кусор. Така. Мисля, че не ми отива да съм с толкова тъмна кожа. Добре, ще се върна, когато нанеса това и изтрия това, защото това бяха едни опити. Тъжни опити. Айде. И така, хора, не ми гледате окото. Знам, че е много зле и не знам какво нанасям върху лицето си в момента. И не ме интересува, защото това е за вас. И ние, ако гледаш това видео, не се фукам. Ясно ли ти е? Не се фукам. Просто ми е скучно в момента. Не знам какво да правя. Но ще се върна, когато нанеса това и като трябва да продължаваме към следващите стъпки. И хора, ето финалния резултат. Само малко руж. Спирала. И последно устните. Ще ви го спестя, така че ще се върна, когато съм готова и да ви покажа финалния резултат. Очертахме с молив, сега е време и с чарвилце. И това е финалният резултат. Пишете в коментарите дали ви харесва от мен. Бай!